Щурец и мравка. Живял някога наперен щурец. Той бил много безгрижен, не обичал да работи и животът прекарвал във веселие и танци. От ранна утрин до късна нощ всеки ден щурецът свирил и огласявал цялата гора със своята мелодия, но за работа така и не се досещал. Докато свирил, гледал как мравките бързат да събират храна за наближаващата зима. Какво сте натоварили гърбовете си, мравки? Заповядайте да се веселим заедно. Нека работата да почака. Ето, вижте ме мен, по цял ден се веселя на воля. Подканил щуреца работливите мравки. Няма как да се веселим с теб, щурец. Идва зима и нашата задача е да съберем храната си, споделили мравките. Според мен сте много глупави, щом мислите само за това, а зимата е толкова далеч. Продължил да говори щуреца, учуден на мравките. Щурецът свирил, дните минавали, така и лятото си отминало, а на вратата почукала есента. Листата западали по хладната земя, а щурецът тръгнал да търси нещо за храна. Търсил тук, търсил там, но никъде не откривал. Само навсякъде изсъхнали трави около него. Ден след ден ставало все по-студено, докато един ден настъпила и студената зима. Вилнели студ и сняг. Снегът натрупал, а щурецът зъзнал от студ в студената зима. Докато вървял едва, досетил се за мравуняка на мравките. Решил, че ще ги помоли да се скрие при тях, макар да го било срам да попита. Стигнал до мравуняка. Мравки! Мили, моля ви, отворете! Измръзвам навън в тази виелица. Молил щурецът мравките, макар със срам и наведена глава. Кой си ти? Защо ни търсиш? Попитала една мравка, която била близо до входа на мравуняка. Аз съм мила ми работлива мравчице, щурецът. Умирам от глад в този студ, обяснявал с треперещ от студ глас за срамения щурец. Ах, нима ти си онзи щурец, който тъй волно свирише и ни се присмиваше, докато ние се трудихме за прехраната си в студената зима? Да, аз съм, свирих и огласявах цялата гора. Така, щурец. А сега, след като вместо да се трудиш за прехраната си през зимата си свирил, сега потанцувай. Няма как да ти помогнем. И така, мравката се прибрала на топло при останалите мравки в мравуняка. Щурецът останал да зъзне на студеното и така разбрал, че е необходимо да се труди за своята храна. Тази приказка ни показва, че за да имаме с какво да се нахраним, трябва и да се потрудим, за да си осигурим храната. А сега спокойна нощ, деца!